Основната дейност на фирмата е металообработка, изработка на метални изделия за индустрията. Освен, че инвестираме в премиум марки машини в нашата област, за нас е много важно да инвестираме и в нашия екип. Разполагаме с 6 лиценза на SolidWorks и от нашия екип от 55, 7 човека са технолози и се занимават с подготовката и пускането в производство на нашите изделия. Инвестираме изключително много и в обучението на нашите колеги. Изпращаме редовно в командировка колеги, които посещават най-големите панаири, предимно в Германия, които са в областта на машиностроенето, в нашата област, в областта на обработката на листовия материал, на телени изделия, на тръби. Като напоследък изпращаме не само ръководни позиции, инженери, но и оператори. Целта е тези хора да могат да видят най-върховите постижения в съответната област при тях, да могат да дават идеи къде можем да подобрим нашата дейност, в какво да инвестираме.